Thank you.
дошли за най-дълго очакваният момент от 32-то планинско състезание Шипка 2013, което буквално става историческо, защото от 2011 година не един път, а цели три пъти бе подобрен рекордът на трасето, така че аплодисменти за пилотите, за всички от вас, разбира се, които дадете всичко най-добро да направите този прекрасен неделен ден, наистина изключително атрактивен за хилядите любители на високите скорости, които се качиха основно, разбира се, и заради вас, за да наблюдават всичко това, което показахте в тези два манша на днешния ден. Но сега вече преминаваме към най-важната част, разбира се, и най-красивата, а тя е награждаването. Отново от името на организаторите, от името на община Казанлък, благодарим за вашето участие, благодарим и на хилядите казанлъчени и гости от цяла България, които се качиха за поредна година на трасето към връх Бузлуджа, за да наблюдават всичко това, което вие наистина им поднесохте. През всяка година се надяваме, че състезанието става все по-добро. Така при откриването обещаха, разбира се, и от общината, и от организаторите, летвата всяка година да бъде вдигана. Но вие сте пилотите, разбира се, и хората основните, които правите това истинско шоу незабравимо. Така че с огромни аплодисменти и всичко останало, което ни предстои, не забравяйте да аплодираме шампионите на България, защото реално това е последният кръг от планинския шампионат, в който станаха и ясни и вече и победителите. Но сега нека да аплодираме победителите на Планинско Шипка 2013. Започваме с награждаването в клас X1. Преди това позволете ми да поканя госпожа Радиана Стефанова, която е председател на комисията по спорт към Общинския съвет в град Казанлък, която ще връчи и наградите. И тук аплодисменти. Третото място е за Стефан Стефанов от Ара Моторспортс. Аплодисменти за Стефан Стефанов с трето място от Ара Моторспорт, а сега и втория в класирането в Хикс 1, Искрен Веселинов от АСК Хоби Кар. Наградите връчва Радиана Стефанова, която е председател на спортната комисия към Общинския съвет в Казанлък. А сега с особено внимание и за победителят в Хикс 1, дами и господа, аплодисменти за Николай Ганев от Ара Моторспорт. Ето ги и победителите в клас Хикс 1, аплодисменти за тях. Първо място Николай Ганев, Искрен Веселино с второ място и Стефан Стефанов. В клас Хикс 2 тук наградите ще връчи една дама, която сигурен са всички в автомобилния спорт много добре познавате. Аплодисменти за Валя Пантелеева. На трето място в Хикс 2, дами и господа, вашите аплодисменти за Александър Димитров от Евко Рейсинг Казанлък Тим. Аплодисменти за него, той е шампион в Хикс 2 и за цялата 2013 година. На второ място, дами и господа, вашите аплодисменти за Кирил Величков от АСК ProSpeed. И сега силните аплодисменти, разбира се, от казанлъчени за лицето, едно от лицата на автомобилният спорт в Долината на Розите. Дами и господа, на първо място в Хикс 2 Стефан Панчугов, Казанлък Мотор. Аплодисменти, Стефан Панчугов, първо място в клас Хикс 2. Кирил Величко с второ място и Александър Димитров. За пореден път Панчугов показа, че Планинско Шипка е домашното му състезание, където трудно някой може да го изненада.
А сега, дами и господа, преминаваме към награждаването в клас X3 и тук вашите силни аплодисменти за наградите, които ще връчи организаторът и менеджер на казанлъжкият мотоклуб Epco Racing, Стефан Драганов. Дами и господа, на трето място в X3 вашите аплодисменти за Йордан Миларов от Ара Мотоспорт. Наградата на Йордан връчва Стефан Драганов. Вашите силни аплодисменти и за вторият в X3 Милен Узунов от Казанлък Моторс. И първото място в клас X3, дами и господа, вашите аплодисменти за Костадин Костадинов от Epco Racing Казанлък. Наградата връчва и президентът на казанлъжкия клуб Стефан Драганов. Аплодисменти и за победителите в този клас Костадин Костадинов, Epco Racing Казанлък, Милен Узунов, Казанлък Моторс и на трето място Йордан Миларов от Ара Моторспорт. Преминаваме към класирането в клас X4. Тук, дами и господа, моля за вашите аплодисменти за заместник-кметът на община Казанлък, госпожа Лилия Цонкова, която ще връчи наградите. И тук на второ място вашите аплодисменти за Стефан Георгиев от Epco Racing Казанлък. Стефан Георгиев получава своята купа, разбира се, от заместник кметът на община Казанлък Лили Цонкова. А сега, дами и господа, вашите аплодисменти и за победителят в клас X4, това е Любомир Мечков, Форт България. Любомир Мечков с първо място в този клас X4. Ето го и шампионът с бъдещите шампиони, които се качат заедно с него на първо място и получават наградите от заместник кмета на община Казанлък, госпожа Лилия Цонкова. Аплодисменти за победителите. А сега, скъпи приятели, продължаваме с награждаването в един от най-бързите класове, направо най-бързият M-Max. Преди това вашите аплодисменти за господин Николай Чалъков от Общинското комунално предприятие, който ще връчи и наградите за този клас. Вашите аплодисменти за рекордьорите, между другото, които на три пъти успяха да подобрят рекордът на трасето Шипка през 2013 година. Нещо, което не се бе случило цели две години, през 2011 година бе за последен път променен рекорда. И тук на трето място вашите аплодисменти за Пламен Камбуров от Автотранс Равнитин. Пламен Камбуров. Ето го, идва той сред нас тук. Направете място за Пламен Камбуров на трето място в клас M-Max. Наградите връчва Николай Челъков, ръководител на Общинското комунално предприятие в община Казанлък. Това е човекът, благодарение на който трасето беше изключително чисто, поддържано отстрани, всичките триви бяха окосени, разбира се и дърветата бяха специално подкастрени. И сега, вашите аплодисменти за вторият в този клас, аплодисменти за Любен Каменов от Каменов Ралитим. Човекът, който постави окончателния рекорд на трасето Шипка 2013 с време 3.24.24. А сега вашите аплодисменти за победителят в клас M-Max, дами и господа, Илия Царски! Автокар Рисарис! Цели два пъти той успя да промени рекордът на трасето.
Аплодисменти за Илия Царски и разбира се за най-голямото шоу, което те направиха още от старта на състезанието и до неговият финал. И сега, дами и господа, останете, скъпи приятели, точно така по местата си, защото започва награждаването генерално в група Хикс и Е. Преди това, вашите аплодисменти за наградите, които ще връчи кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Трето място, наградата за Пламен Камбуров връчва кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. За шампионите, разбира се, и най-бързите по време на 2013-та. Второ място, наградата връчва отново кмета на Казанлък за Любен Каменов от Каменов Рали Тим. И Илия Царски, който е победител в генералното на Киксие за 2013 година. И сега, дами и господа, от победителите и шампионите на 2013-та Шипка, най-бързите пилоти, които... Скъпи състезатели, обаче останете все още тук, а ние отново призоваваме кмета на община Казанлък Галина Стоянова за връчването и на общото класиране, генералното. И така, тук нищо не се променя, освен че Галина Стоянова ще връчи новите купи на шампионите в общото класиране на Пламен Камбуров на трето място. Второ място, Любен Каменов. И Илия Царски, дами и господа, общото класиране. И дами и господа, отново аплодисменти за тях тримата, които се задържаха най-дълго на почетната стълбичка, но и нашето внимание бе твърде дълго приковано към тях по време на самото състезание. Имате още ново шампанско, ние опитахме само по една бутилка, но се надявам да отпиете от купите малко по-късно. Сега продължаваме с връчването на наградите в клас N2. Тук наградите ще връчи Георги Стоянов, рейс директор на състезанието, аплодисменти за него. И на трето място, дами и господа, Васил Димитров от Буила Авто. Наградите връчва рейс директор на състезанието Георги Стоянов. На второ място, вашите аплодисменти за Емил Николов от автомобилен спортен клуб Джордан. И вашите аплодисменти за победителят в клас N2, това е Симеон Андонов, автомобилен спортен клуб Октан Тим. Аплодисменти за шампионите в N2, Симеон Андонов, Емил Николов и Васил Димитров. Аплодисменти за победителите в клас N2, а сега преминаваме към награждаването в клас N3. Преди това да заповяда тук при нас Иван Тонев, един от наблюдателите на състезанието, който ще връчи и наградите в клас N3. Дами и господа, тук на второ място на почетната стълбичка застава Петър Бакалов от автомобилен спортен клуб Вромос. Аплодисменти
20 и за първият в клас ентри това е Емил Денев от Мегапорт. Аплодисменти и за най-бързият прокурор, който се качва на почетната стълбичка. Емил Денев, първо място в ентри и Петър Бакалов. Сега преминаваме към връчването на наградите в клас А6. Наградите ще бъдат връчени отново от заместник-кметът на община Казанлък, госпожа Лилия Цонкова. И тук на второ място, дами и господа, аплодисменти за Красен Желев от Евко Рейсинг Казанлък. Дами и господа, аплодисменти и за първият в А6, вашите аплодисменти за Мирослав Ангелов от Мегапорт. Наградите връчва заместник-кметът на община Казанлък, госпожа Лилия Цонкова. Сега преминаваме към генералното класиране в група А и Н. Дами и господа, тук отново приканваме за връчване на официалните награди кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. И тук на трето място вашите аплодисменти за Емил Денев от Мегапорт. Още един представител на този тим, само че Мирослав Ангелов е с втората позиция в класирането. Вашите аплодисменти и за победителят от Буила Авто, дами и господа, Христо Манолов. Христо Манолов, Мирослав Ангелов и Емил Денев. Това са шампионите в генералното класиране за АИН. Само да не забравяйте купата тук. Дами и господа, аплодисменти за шампионите в тази група. А сега позволете ми да поканя тук при нас отново кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Заповядайте тук при нас преди да връчим наградите за отборното класиране за Шипка 2013 година. И така, госпожо Стоянова, имате думата да поздравите всички участници и пилоти в тази годишното състезание. Благодаря, здравейте на всички. Тази годишното рели ще го оценим по две неща. Първо, по качеството на организацията. Аз съм сигурна, че всички ще потвърдите, че това беше много добра организация и тя се дължи на главния организатор и виновник за планинското рали Шипка, Стефан Драганов. Аплодисменти за него! И втората оценка за едно рали, това са състезателите. Рали Шипка, планинското рали Шипка, тази година има още повече състезатели, така че за разлика от другите ралита, където състезателите намаляват, при нас се качват. Това е показателно. Благодаря на всички пилоти, които решиха тук да дойдат и да проявят своето майсторство, както и на прекрасната публика, която издържа в този горещ ден. Благодаря на всички! И сега кметът на община Казанлък ще връчи официалните награди за отборното класиране, където имаме огромното удоволствие да наблюдаваме два казанлъшки тима. Дами и господа, на трето място Казанлък Моторспорт. Аплодисменти за шампионите от Казанлък Моторспорт.
Милен Узунов и Стефан Панчугов. Аплодисменти за тях. Наградата връчва кметът на община Казан Галина Стоянова. И сега второто място. Специално молим всички пилоти на Евко Рейсинг Казанлък да се качат на сцената. Второ място, борно класиране, Евко Рейсинг Казанлък. И специално разрешение от организаторите да се качи при своите пилоти на Стефан Драганов, дами и господа, който е президент на Евко Рейсинг Казанлък. Дами и господа, сега вашите много бурни аплодисменти и за шампионите през 2013 година, които са Мегапорт! На нас не остава нищо друго, освен дълго да аплодираме шампионите. А самите те да ни поздравят с вкуса на шампанското. Аплодисменти, дами и господа. Мегапорт, Евко Рейсинг Казанлък и Казанлък Моторспорт.